Уважаеми господин председател, фермерите се бунтуват. В Германия, Франция или в родната ми България исканията са различни, но има една обща причина за упадъка на селото. Това са договорите за свободна търговия. Тя облагодетелства едри агробизнес и убива добрите стопани на земята. За да отвори далечни пазари на нашата индустрия, тя жертва селата ни, които обезлюдяват. Над 6 милиона ферми ще загинат идните 15 години. Южноамериканското месо, украинското пилешко и слънчоглед не свалят цените, а увеличават печалбите на преработвателите и рушат стандартите за качество. Глобалната свободна търговия е неолиберална самоцел, която концентрира парите и къса връзката между хората и земята. Днес имаме криза, но утре ще е катастрофа. Да ревизираме зелената сделка, която задушава фермерите и облагодетелства преработвателите, да опростим правилата, да защитим местната продукция и селото, защото агробизнесът печели от земята, а селяните живеят от нея. Благодаря ви за вниманието.